Училище Любен Каравелов не пропуска възможността да работи по всички национални програми, по които може да бъде бенефициент, казва директорът на учебното заведение Любка Найденова. Чрез тях се осигуряват не само финансови средства за подобряване на материалната база, но се дава и възможност за разгръщане на творческите усилия на колегите и съответно на творческите изяви на децата, споделя тя. Не винаги, разбира се, проектните предложения се одобряват, но миналата година от 23 национални програми, които са одобрени за годината от МОН, по 11, като някъде са и по повече от един модул, сме реализирали успешно проекти. И тук няма да пропусна да кажа, че точно миналата година по националната програма за изграждане на STEM центрове реализирахме първия в региона STEM център, който е в големия грант, тъй като има и други STEM центрове, но те са от малката категория. По своята същност, STEM центровете представляват съвременното преосмисляне на специализираните и компютърните кабинети в днешните училища, както и създаването на нови пространства според изискванията на модерните технологични индустрии. STEM центърът е съвкупност от учебни пространства с фокус върху интегрирането на учебно съдържание и учебни преживявания в сферата на науките, технологиите, инженерството и математическото мислене. Този STEM център трябваше да бъде изграден до 31 март. Уложихме се в този срок. Официално откриване не направихме, тъй като ставаше много малко време до края на учебната година, но пък точно в него проведохме всички дейности, свързани с работата ни по националната програма «Иновации в действие», т.е. обмяната на опит с нашите партньори от другите иновативни, не иновативни училища. И също така там проведохме и дейности от домакинската визита по международния проект заедно с изкуствата, по който работим по Еразъм Плюс. Училището е кандидатствало и по националната програма осигуряване на съвременна, сигурна и достъпна образователна среда. През миналата учебна година кандидатствахме по двата модула за изграждане на площадки по безопасност на движението, вътрешна и външна и тяхното оборудване, и по модула за библиотеките като образователна среда. През миналата учебна година ни беше одобрен проекта за изграждане на площадки по БДП и тя вече е реалност. На нея бяха проведени през от миналата вече учебна година редица изяви и дейности и състезания. Тази година пък ни е одобрен другия модул за изграждането по модула библиотеки като образователна среда. По този модул се предвиждат дейности в няколко направления. Тъй като в училището има изградена библиотека, ние няма да изграждаме библиотека по този модул, а само ще обогатим библиотечния фонд на училищната библиотека. Ще изградим библиотечен кът извън училищната библиотека, т.е. достъпът до него ще бъде много по-свободен и оборудван, разбира се, за работа по всяко време на децата. По-важно в този проект са самите дейности, които надяваме се в крайна сметка наистина да подобрят така комуникативната дейност и функционалната грамотност на учениците. Тук са предвидени дейности както в училище, така и съвместно, основно с регионална библиотека Михалаки Георгиев. Ще имаме лектори от тях, ще провеждаме съвместни дейности с тях, ще бъдат проведени избираеми учебни часове, факултативни учебни часове в самата регионална библиотека, т.е. изнесени така, както сме ги планирали. По модула са осигурени средства и за закупуването на 180 читателски карти. С което се надяваме този брой ученици да бъдат активни читатели и на регионалната библиотека и да събират допълнителни материали по проектите, по които работят. Тъй като училището е иновативно, ще им трябва допълнителни материали за работата по иновацията, която реализираме в факултативните учебни часове, а също така и по останалите предмети,
които имат пряк досег. А за другите проекти, по които работи учебното заведение, ще ви разкажем и в следващите новинарски емисии.